Провал ли е аниме адаптацията на Булок и заслужава ли си да преглътнете всички минуси на анимето и да следите целия нов сезон, или просто да продължите с мангата? В това видео ще засегнем точно това. А сега настанете се удобно и нека да започваме. Здравейте на всички и добре дошли! Както знаем, в момента излиза втория сезон на Булок, като вече се излезе първите 3 епизода и в рамките на тези малко на брой епизоди се случиха много неща. Няма да задълбавам излишно в самия сюжет на епизодите, който не ги е гледал може да го направи и да знаете, че в клипа ще има спойлери. За първия епизод имам цял клип в канала, който може да гледате, но като цяло там ни запознават с правилата на третия селекшън и ни разказват как той ще определи титулярния състав за матча срещу националите на Япония. Показват ни към кой отбор се присъединява Исаги и всичко е супер. Нямаме много забележки към епизода. Анимацията беше добре, много по-изпипан е арта на героите от първия сезон и общо взето изглеждаше много обещаващо. И да, казвам изглеждаше, защото идва ред на епизод 2. В епизод 2 ни е показан първия матч от третия селекшън между отборите A и B, в който участва главният ни протагонист Исаги. Вече имаме матч, където трябва анимацията да ни е на топ ниво. Да, ама не. Целият епизод беше като една презентация, изобщо никакви движения, а просто отцветени манга панели с леки ефекти. Като пример в епизода мога да дам всеки един момент, например гола на Шидо, гола на Карасо, повечето моменти в които Исаги говори или се движи, доколкото се движи, и още и още. От това беше като PNG снимка, изкарана от Google и лепната уж в анимацията. Общо взето, нищо добро не видяхме в този епизод, освен аурите на самите герои. Те имат най-голямо подобрение от миналия сезон, но анимацията даже е по-зле. Не искам да го казвам, но е така и се вижда. Друго объркващо в епизода беше пейсинга според мен, като през повечето време не можех да разбера на къде е топката, какво става и всичко беше много бързо. А след като приключих с епизода, не можех да повярвам изобщо на какво бях свидетел и трябваше за мое съжаление да го изгледам отново. Но все пак аз съм позитивен човек и се надявам от тук нататък анимацията да става все по-добра, защото това е главният проблем. Преди да продължим с останалата част на видеото, ще ви съобщя, че ако искате още такива клипове свързани с Булок, може да се абонирате, да харесате, както и да предлагате вашите собствени идеи или теории долу в коментарите. Ще се радвам да ги прочета, а сега обратно към видеото. И вече идваме към третия и последно излязъл епизод. За сега. Тук съм малко по-задоволен, като мога да кажа, че епизода се гледаше, не беше толкова зле колкото миналия, но пак продължихме с отцветените панели от мангата, вместо да се анимират героите и техните движения през по-голямата част от епизода. Главно по време на този епизод получаваме развръзката на матча между отбор A и B и неговия завършек. Отбора на Рин и Шидо успяват да наваксат изоставането си от 2 гола, главно благодарение на триото Исаги, Нанасе и Хиори. А епизода естествено ни посреща след ретроспекция от миналия и гола на Карасо, при който даже лекото движение на устата му докато говори не е анимирано като хората, но все пак продължаваме, нали така? Тук да отбележа отново неанимираните сцени, в които Исаги разсъждава за самата игра и всичките пъзели, излизащи от лицето или главата му, които са хубав детайл, но пак са просто статични сцени с подобрен арт и визуални ефекти без никакво движение. Играчите, които не са на преден план в матча, са направени ужасно. За гола на Шидо в този епизод е използван CGI само за завъртането на крака му, без да бъде анимиран целият герой, а само топката има някакво движение, което пак е добре и е по-добре от головете в миналия епизод. А как след гола му се озовава на земята от нищото, това даже не можах да го разбера, но явно трябва да е така според самото студио. А като цяло за CGI знаем мнението на всички и това е, че той просто не бива да се използва в такова аниме като Булок.
Понякога, когато топката е в някой, просто той застава на пауза, като момента на Чигири и Хьори. Явно футбол е толкова бавна игра по принцип и могат да правят такива магии. За гола на Рин поне топката отново има някаква анимация на движение, което като цяло е добре. Даже когато някой казва нещо чисто и просто, не му е анимирано движението на устата. Отново за пример тук давам Карасо. Още други такива примери за шит анимация е изчистването на Шидо, което изглежда точно като направено от фен на анимето. И вече сега идваме до най-важния момент от целия епизод, и то гола на Исаги, който е меко казано добре направен. Моментите преди него с бягането са ужасни, но поне гола е добре, особено арта на Исаги и аурата му, когато минава през Рин и Шидо, е просто топ. Ефектите около него и движението му са много добри. И това е първият път, в който виждаме състоянието флоу в аниме. Ако искате между другото клип за това как говорим за флоу, пишете долу в коментарите. А след гола му, както се пребива на земята и застава като Спайдърмен, това ми беше много смешно. Все едно е 144p изображение, а в следващия момент лицето на Шидо е по абсолютно същия начин, качество като от YouTube през 2009 година. И като цяло така приключва епизода. Сега като заключение от него мога да кажа, че да, качеството на анимиране до момента е под всякаква критика. Да, по-голямата част от епизодите няма чак толкова много движение и да, използват отцветени манга панели, но ако ти си истински фен на поредицата, няма да хейтиш по нея. Все пак, можеше накъде по-добре с качеството и с избора на студио, но в края на краищата много други манги даже не получават аниме адаптация. Затова можем да критикуваме, но не и да намразваме или да заплашваме студиото или даже самия автор на мангата, защото в интернет има и такива хора. Ако не можеш да гледаш, просто премени към мангата и прочети нея. Надявам се наистина да спестяват бюджета за матча срещу националите и в край на краищата да получим един приличен финал на сезона. А сега това беше всичко от мен. Харесайте, ако искате още було контент, абонирайте се и до следващия път. You had a great run. You almost beat Haiku.